Задъра! Бебци! Този клип не се препоръчва за лица с липса на търпение. Ще видите крайно неадекватни реакции на репортер с мозък на пауза. Идващия клип идва да покаже какъв незаменим кадър съм в националната ни медия. Не! На пето място по нелепост слагам тези дълги секунди в ефира, в които нищо не правя, вися като прани гащи и си танцувам. Спокойно, имаме цяла минута и 8 секунди, докато започна да говоря в ефир. За вашата тиха мъка, вашите данци отиват за моята заплата. Направо ще зарапирам на това хоро, ей! Както виждате, умея да разполагам ефирното време и да разполагам всяка секунда с много полезна и важна информация. Минута и 8 секунди, аз стоя и си денся с ръчичка. Ей ти, кратичко. Просто някой можеше да ми каже, че камерата ме снима. Нали, господа оператори? На четвърто място слагам още една тъмна, мътна страница от моята кариера. Очевидно бъркам думата Gospel с Gossip. Или Евангелие с Клюка. Не знам какво ми се заби този Gossip преди ефир и край. Коцето Калки е в центъра на събитията. Това е интересното, че концертът се казва Gossip и Spiritual концерт. Така превеждам веднага, вадя английско-българския речник. Моля, дай ми този речник. Научи ми на този сложен език. Gossip значи буквално Евангелие. Обясни, моля се, тук някакви евангелия, душевности, просто е това някакви църковни песнопения или ще се случват тук? Ами искам да кажа, че за първи път, когато получих касетофон, първата касета, която ми подариха, беше именно с госпел музика. Е, ето, казал Коцето, вече си поправя, няма как. Еми да, Gospel всъщност означава Евангелие. О, слабо, каза го втори път. Дори да не съм го чул първия път, вече втория път със сигурност ми е отекнал в ушите и ще го кажа като хората. Което означава житие. Аз пък веднага мога да те прекъсна да ти покажа, че съм се подготвил за репортажа. Окей, най-после измислям, добре. Gossip, музиката всъщност... Защо, братленци? Тук ти вярвам, какво ме предаваш? Е продена при черните роби през 19 век, нали така? Това е музика за черни, може така да обобщим. Ти можеш ли да се наречеш един своеобразен български Eminem? Не знам дали Коцето Калки е Eminem, ама ти положително си българският Тупак. Gossip. Those who wish to follow me. Gossip. На трето място поставям прекалено реалистичната симулация на нападател, която създадохме. AKA Бесен Варенец псува в национален ефир събота сутрин. Бързо се прехвърляме на брега на морето, на плажа във Варна. Това е човек, който има YouTube канал. С него ще научим изключителни неща относно самозащитата при атака на плаж, атака в центъра на града, атака в квартала. Кажи ми, моля те, кой ще ни атакува в това ведро време, в тези прекрасни слънчеви лъчи? По принцип никой. Добре, мерси. Беше ми приятно, добра дискусия стана, ползатворен разговор. Чао, до скоро. Моля ти, извикай своя асистент. Аз знам, че си подготвил някои много важни, така бих казал, заучени атаки и защити, ако те атакуват на плаж и искат да вземат, да кажем, твоите принадлежности. Как трябва да реагира човек? Всеки почти има нож. Твой асистент Геро вади ножа в момента. И да кажем, примерно сценария изглежда нещо от този род. Аз се стоя спокойно, гледам си морето, кефя се на времето и просто... Геро, тук какъв е небрежен? Се възхищавам на един хубав ден. Къс ти е? Дай кинча! Дай кинча! Дай кинча! Фу, това е! Я дай да го видя пак. Къс ти е? Дай кинча! Дай кинча! Дай кинча!
Къв си ти е? Дай ки чуе, Това не беше самозащита, направо на самоатака ми за прилича. Добре, хубаво, с нож видяхме. Без нож, какво ще се случи? Ръцете ми са във фенс. Задължително няма да обяснявам какво е фенс. С им говорим. Ограда е. Къв си? Кобраш? На какво прилича това, питам? На нищо не прилича! Стефане, всичко е ясно. Техниките за самоотбрана разбрахме какви са. Тук шефа рязко смени темата, като видя някакви псовни. То няма как да се цензурират, имайки преди всичко е наживо. Да. Преговаряме двете най-важни неща при самозащита. Когато контратакуваме, трябва да бием задължително като куче във вода. И второто правило, когато ни псуват площите, после задължително ще паднат от само себе си на земята. На второ място оставя момента как три пъти не побеждавам жена на канадска борба. Стоп! Победа! Прекалено спокойно изглежда и на в момента. Отказвам се. Добре, стоп. Мисля тази да оставим равна. Ай сте толкова, това беше за по-неш. Големият победител по неадекватност днес е разговора ми с кантьор и желанието ми да вляза в малко момиченце. Не в оплодителен смисъл. Гледайте. Това е нашия репортер, виж как хубаво се справя на кънките. Аз и още поне петима тук сме страшните инициатори. Здрасти, приятелю. Много ми е драго. На мене. От колко време се занимаваш с фигурно парзане, бих казал? Фигурно парзане, бих казал! Тренираш и от колко време горе-долу? И на лето 3 години, но аз съм карал и другите кънки. Ей, палавник, другите кънки си карала. Другите кънки. Можеш ли да направиш някой аксел или ридбергер или нещо такова? Някакви луди манюври. Луди манюври? Не е ясно какъв език говори колегата, наистина. Някакви луди манюври, ти го каза много хубаво. Аз съм убеден, че ортопедите в момента така потриват ръце в задоволство. Това е. Как става това спиране, можеш ли да ми кажеш? Каква е специалната техника? Чакай, откъде ми дойде? Кривма направим, че? Да, тука си. Каква е специалната техника? Еми... На спиране, право конкретно. Да се разбере как се прави и след това да се повтори по 100 000, 3000 пъти. 100 000, 3000 пъти. Дай, добре, значи първо разбираме как се прави, после се прави 100 000, 3000 пъти. 100, след това 1000 и 2000. Аха, 100, да после... Разбрахте. Не мога още ще е човек. Официално най-безидейния разговор в живота ми. Тук идва момента и на невероятния баланс, приложен върху малко момиченце. Имам още една млада госпожа, която се казва Ивайла. На пет. И от колко време караш? Чакай. Залитам много сериозно. Това просто го оставям без коментар. Не мога да не го кажа просто. Аз приличам някакъв коч, който... Иска да качи млада овца. Чакай. Ще събори момиченцето на кънки. Това бяха най-нелепите ми моменти като репортер. След 10 години мисля да направя същата класация за най-нелепите ми моменти, ама като влогър. Моля ви, споделете клипа, за да може така бясната ми кариера на нещастен влогър да тръгне. Благодаря. Коментирайте какво друго да коментирам в коментарите за ръка на древния бог коментари. Ето това си новите ми клъфи за телефони. Много са бесни, много са здрави. Само ми пишете на лично в Инстаграм да ви изпратя. И дори да правят тъпи клипове, няма да спра. Защото моят труд ще бъде винаги за вашия кеф. После и за мой кеф, реално погледнато, ама така е хубаво да го говоря.